Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси. В тази сесия започвам с въпросите, с темите на Александър Стефанов, който се интересува дали отново автомобилите на Red Bull тази година са с повдигната задна част, след като това очевидно дава предимство, защо Ferrari и McLaren не направиха болидите си по подобен начин. Имало е нови отвори според Александър Стефанов в така пода на колите на Макларен по време на Гран При на Малайзия. Какво е значението им, изобщо какво е значението на подобен тип отвори в пода, дали служат само за охлаждане или за аеродинамика. По време на испанската Гран При имаше много интересни отвори в задната част на пода пред задните колела на автомобилите на Red Bull отново. И връщайки се на основния въпрос за повдигането на задната част на колата на Red Bull, да, повдигнате автомобил на Red Bull отново с една идея повече в сравнение с колите на съперниците. Причината за това е аеродинамичната философия и концепция на Адриан Ньюи, който по принцип от години използва целият автомобил, целият корпус като крило, което създава сила на притискане към пистата. Разбира се, за да направят подобно, така, да получат подобни ефекти от притискането на целите си коли към пистата Макларен или Ферари, просто трябва да променят и да направят концепцията на автомобилите си различна от онази, която имаха в последните години и която имат в момента. Защото построяването на колата по този начин беше свързано при Ньюи в много голяма степен с използването на изгорелите газове, които създаваха тази сила на притискане на задната част, а пък направите, действително се получаваше един великолепен аеродинамичен ефект от цялостното разположение на колата. Настройките на окачването също са свързани с това разположение на автомобила във въздуха. И тръгвайки и Ферари, и Макларан, и Мерцедес дори в някаква степен, макар че Мерцедес са най-близо до Red Bull като наклон на шасито на автомобила, тръгвайки в съвсем различна посока на изграждане на своите автомобили през годините, нямаше как да достигнат до същите нива на наклоненост на колата на предната част. Миналата година мисля, че направихме един материал за това подробно, кой, колко, как и защо е наклонил своя автомобил, но действително ефектите са позитивни. Въпросът е, че за да се направи точно по този начин колата, тя трябва да е изградена философски, цялостно в тази посока. Нито Ферари, нито Макларан имаха и имат и в тази годишното световно първенство подобен подход. След това идват вече и функциите на тези отвори, за които говорим, независимо дали са в долната част на корпуса, където обикновено са свързани наистина повече с охлаждането, но и самите отвори в пода. Преди две години, мисля, Red Bull получиха забрана за една от конфигурациите на отворите пред задните гуми, защото там се просмуква един въздух, който се затваря в пространството между задните гуми, изчиства турбуленцията от тях и подобрява просто аеродинамичността. Но според правилата трябва да има отстрани пространство, което да е свързано или да не е свързано с въпросния отвор. Имаше известно нарушение на правилата в тази посока, така че Red Bull бяха принудени да затворят тези отвори, които бяха направили в колите. Но пак се връщам на основния въпрос. Като цяло изграждането на една кола трябва да бъде подчинено на определена философия. И всички останали, които след това взимат само едно от нейните решения, нямат същите ефекти. Спомняте си какво беше с F-Duct, който Макларан измислиха тези тръбите за подаване на въздух за изчистване на граничния слой на крилата. След това с обдухваните дифузиори на Red Bull и така нататък и така нататък. Елементи, които този, който пръв е изградил, обикновено печели най-големите позитиви от използването на дадено решение. Следващия въпрос е с едно видео, което ще може да видите също
в хода на тази сесия, то на Ангел Павлов, който изпраща тази информация с въпроса: позволено ли е движението на елемент по този начин? Защото наистина едно от новите крила пред кокпита на автомобилите на Red Bull показва страхотно високо отклонение спрямо нормалното си състояние. Ами, по принцип не е позволено движението на елементите на автомобилите от Формула 1 спрямо скоростта, нали, независимо от това дали е предизвикано това движение от аеродинамичните сили на притискане или на повдигане, зависи от конкретната ситуация, не е разрешено, но от друга страна, към всички елементи, както особено това се касае за предното крило, за задното крило, които се подлагат на различен натиск и те не трябва да се деформират над определени стойности, но при конкретен елемент, какъвто е това малко крило в страни, няма изискване, което точно ясно да е разписано на какви натоварвания то трябва да може да устои без да се деформира. Та, лишена от така, от конкретика в тази област конфигурация, и според мен това е позволило на Red Bull да направят така този елемент, който със сигурност да има аеродинамично значение и не би трябвало да е позволен в духа на правилата, но нямайки конкретно изискване за тези елементи, вероятно за момента нещата не са опряли до това да бъдат забранени тези елементи и да получи наказание отбора. Има го и този момент, че за да бъде разгледан този елемент, трябва останалите да подадат някаква контестация. Това не е станало, Red Bull не са в състоянието, в което бяха миналата година, т.е. далеч пред всички останали, защото мисля, че ако това бе картината и тази година, със сигурност ще има протести. Но пак казвам, не би трябвало елементите да се движат по този начин, но се случва. Много е тънка тази материя, по същия начин всичко е свързано и с работата на окачването фрик, за което сме говорили, за което сме писали в списанието много подробно. Нали, окачване, при което да, няма електронна намеса, но според спирането или ускорението на автомобила, според натоварванията и движението на хидравликата вътре, на хидравличните течности вътре в системата, се получават различна твърдост, нещо, което пак има значение за аеродинамиката, тъй че трудно е да се конкретизират правилата абсолютно за всеки един елемент и да се каже толкова и толкова, примерно огледалата не могат да се огъват или какво да се случва с тях. Тъй че да, факт е, че има подвижност и че това нещо би могло да бъде атакувано от останалите, но тъй като те не са го направили, мисля, че нещата продължават. Сега, Чарли Уайтинг обикновено прави забележка на отпорите, когато се забележи подобно нещо и има промени без това да се обявява и ние да научаваме за него. Следващият въпрос е много интересен. Той е на Тонио Нунев, който е развълнуван очевидно от всичко това, което е чул, видял напоследък покрай годишнината на Сена, и той се интересува дали как може да се разграничава таланта, нали, по какво си личи. Примерно Льюис и Чилтън карат с над 300 км. В кои детайли си проличава таланта на пилота? Къде го има това изтискване на болида? Много, много интересна тема, много дълга тема също така. Ще се опитам да бъда максимално кратък. По принцип в Формула 1 наистина пилотите, които стигат изобщо до Формула 1, дори и тези, които имат сериозна спонсорска подкрепа, са на невероятно високо ниво и извървели са много дълъг път, за да стигнат до Формула 1. Много добри са, много талантливи са и разграничаването на това кой е по-бърз с тези десети хилядни от секундата става много трудно, но има начини, по които, особено в съвременната епоха,
инженерите и екипите могат бързо да оценят един пилот, дали е по-добър от своя, примерно, колега в момента в отбора, и общо взето спрямо останалите има една много по-вярна картина за това кой как се справя. Значи, в момента отборите, това, което така знам от съвсем пресни спомени имам от Гран При на Китай, примерно оценката на работата на състезателите в Макларан в момента, макар отбора да е много далече от нивото, на което би трябвало да бъде. При едно и също количество гориво в автомобилите, едно и съща температура в гумите, приблизително различен брой направени обиколки, но компютрите са толкова съвършени в момента, че веднага правят калкулация как точно биха се износили гумите и какво значи това за един или за другия пилот. Така че изравняват се условията и се сравняват телеметрията във всеки един завой. Тогава се вижда кой как спира, как усеща колата, как я променя в хода на обиколката си, къде прави конкретните действия. Тъй че в съвременния свят е сравнително лесно качествата на един пилот да бъдат оценени, защото телеметрията помага изключително много. В миналото времето хронометрите в огромна степен са давали отговор на въпроса кой колко е добър, но давали са отговор на въпроса кой колко е бърз, кой е по-бърз от своя колега. Нали? Използвали са, аз мисля, че повечето от вас знаят, но две различни квалификации имаше. Използваха се квалификационни гуми, но приблизително еднакви за всички. 12 обиколки се правиха в квалификация. Много, много детайли, по които пак горе-долу можеше да се установи превъзходство на един пилот пред останалите и скорост, която е недостижима дори за неговия съотборник. Но тактически винаги също битката във Формула 1 е съществувала. Пилоти, които са използвали тактиката, за да постигнат по-добри резултати в състезанията, са имали успех. Там скоростта не може да се отчете, но там се отчита примерно по-малкото ниво на износване на гумите, по-добрата средна скорост в серия от обиколки. Тъй че това също го има и също е талант. Джеки Стюарт на времето бях много-много впечатлен, когато четох неговата биография, в която той разказваше, че примерно Джаки Икс е бил по-бързия пилот от него. Джаки Икс като чиста скорост е бил по-добър, но Джаки е бил изключително непостоянен, докато Стюарт е правил по-бавни обиколки, но много на брой е печелял още края на 60-те години. Епохата на Лауда и Прост. Лауда вижда, че е по-бавен от Прост в квалификациите. Концентрира цялото си внимание върху настройката на автомобила си за състезание, печели повече точки 84-та. Просто много примери, които така демонстрират, че не само чистата бързина е талант. Талант е и мисленето, талант е и така усещането на ситуацията. Филипе Маса, който е на колицата на последния ни брой, ми каза в Китай, че за него Алонсо е най-добър в момента именно в това да чете състезанието, да разбира какво се случва извън кокпита. Просто да може да реагира и да променя карането си. Неща, които също са талант. Много е важно. Тъй че оценката на таланта в всички аспекти, които трябва да притежава един пилот от Формула 1, е различна. Чистата скорост е изключително важна, разбира се, но не е само тя. И специално за чистата скорост в момента във формулата има много-много точни критерии. Дори в малките отбори много бързо се разбира кой е талантлив и кой е по-добрия пилот от двамата. Примерно Жул Бянки и Макс Чилтън. Всички отбори във формулата знаят за какво става дума. Нали? Просто е много... много е лесно да се разбере. С една и съща техника, много бързо, с едно и също количество гориво, преминаването, траекториите, камерите, които в момента снимат пистата, после се наслагват кадрите един върху друг автомобилите и се вижда кой къде преминава и това се анализира вътре в самите отбори. Дълга тема, интересна тема. Благодаря отново за вниманието. Ще бъдем скоро пак заедно с вашите въпроси, надявам се, в близост до Монте-Карло.